Няма как, не може това да бъде представянето в Шампионска лига от страна на каталунците. Барселона записа изключително трудна победа срещу Славия Прага с 2-4. Фермин Лопес се превърна в играча на матча, който всъщност може би спаси каталунците. Най-големият позитив е всъщност, че Барса взе 3 точки и ще се бори за топ 8. Изключително измъчена и изстрадана победа от Блауграна. Не мога да повярвам, че това е нивото в Шампионска лига на Барса и всъщност ние се задоволяваме с това. Ето обаче, че лошите новини не спират една след друга. Педри се контузи в Прага и най-вероятно ще бъде извън терените от 3 до 4 седмици. Но за този матч искам да дам нужния кредит за Ерик Гарсия, който не спира да блести под ръководството на Ханзи, като това може би е най-израстващия играч в състава на Барса. Мисля, че е време вече господин Робърт Левандовски да бъде пенсиониран от този отбор. Дали изключително много през тези 3 сезона, но мисля, че е време да започва да учи арабски. Дали Барса ще се умее да победи Копенхаген именно в Дания, предстои да разберем. Без Френки и Педри ще бъде много трудно. Виждаме каква е позицията на Барса в Шампионска лига. Не играем най-хубавия футбол, но се надяваме Барса да влезе в топ 8. И каквото и да става, виска Барса и виска Каталуния.